Представяш си колко ще е забавно, ако включат тия моменти. Да, добре, така мисля, че е супер. Чакай, пищова лището ми, защото сега ще се паникьосам. Да. Втори опит. Като го правя за себе си, излагам само себе си. И затова не се притеснявам изобщо, защото не ми пука, като е за влога. Обаче като го правя за вас е съвсем различно, защото нося някаква отговорност и това ме стресира супер много. Даже не мога да дишам, разлях 2 чаши с вода и сега препънах се 60 пъти, загубих едни части от микрофона, докато хоря напред-назад като муха без глава. Последен опит. Събитието ще бъде в... Забравих датата. Добре, това беше. Ще ви очаквам на 19. Ще ви очаквам на 12. С усмивка, нали? Здравейте! Аз съм Яна Пенева и ще бъда лектор във второто издание на Alpha Talks тази есен. Не, това беше тъпо с ръката сега, виж. Добре, 1, 2, 3. Въобще не ме се представиш колко ми е трудно да го правя това. То се лечи. Добре, няма да оплашим хората. Почвам. Здравейте, аз съм... Добре, това е тъпо здравейте. Опит 864, надявам се последен. Ако не беше трагично, щеше да е много смешно. Топло ми стана. А винаги ми е студено, а сега ми стана топло. Не ми е удобно, както съм седнала. Край. Здравейте! Аз съм Яна Пенева и ще бъда лектор във второто издание на Alpha Talks тази есен. Ще ви разкажа за това какво е важно за мен в сватбената и в семейната фотография. Ще ви очаквам в София на 12 ноември от 19 часа в хотел Маринела. Събитието е безплатно, но е необходимо да се регистрирате в линка в описанието. Донесоха ми една труба с разни неща от Sony и сега може да видим какво има заедно с вас. Unboxing. Добре, я да видим. Това е кутийка за карти памет. Това е чанта за батерии, за някакви кабели, такива аксесуари всякакви. Изглежда супер. И другото мисля, че са дрехи. Може би до вечера ще трябва да съм облечена с някой от тях. Я да видим. Първа, втора тениска. Оп. И трета. Оп. Това е. Трябва да ги пробвам. Тук ако се наложи, значи... Проба. 1, 2. Раз. 1, 2, 3. Раз, 1, 2. Дай, вдигни го още малко. Още малко. Давай. Раз, два.
Едно. Раз. Едно, две. Искаш ли аз да пробвам? Не искате. Това е страшно. Напред, не надолу. Качих се до стаята, за да остана малко на тишина. Направихме саундчека. Лаптопът ми е вързан, свалихме и презентацията на Неманя. Чакаме към 300 човека. Толкова има записани. Може би няма да дойдат всички. И имам чувство, че на хората им е смешно, защото аз от много години говоря пред хора, от много години водя лекции и всякакви обучения. Ама всеки път ми е стрес. И си мисля, че ако спре да ми е притеснено, просто няма да направя нищо интересно. Именно притеснението е това, което ме кара да се старая. А старанието е ключа. Може би. Дано да им е интересно на хората. Подготвила съм се, имам презентация, имаме звук, имаме картина, всичко е вързано. Качих се стаята на тишина. И щях да ви казвам разни неща и забравих всичко, което щях да ви казвам. Много е стресиращо. Какво щях да казвам? Забравих. Да, това събитие е организирано от Sony. Съответно, не е организирано от мен, като го организирам аз по-лесно. Но в момента е организирано от Sony, доста сериозна организацията, залата е огромна, много хора чакаме. Аз съм даже, донесоха ми днес дрехите, съм с брандирана тениска. Надявам се да не се припъна, защото правя някакви глупости през цялото време и се барям и разливам разни неща. Сресах се, затова се качих, уж казах им, че се качвам да се среша. Закусила съм само, не съм яла нищо целия ден, защото стомаха ми е на топка и ми е супер притеснено. На всичкото отгоре аз ще съм втори лектор. Първият е Неманя от Сърбия, който е супер интересен. С удоволствие ще го слушам. Но аз по това време спя, хора. Аз се спивам рано. А пък сега моята лекция ще започне сигурно в 9. Аз по това време съм си в леглото. Пих черен чай, за да се събудя, защото не пия кафе от известно време. Но като пия черен чай, идва другия проблем. Не знам къде е близката тоалетна там до залата и никой не може да ми каже. Трябва да разуча. Добре. Наистина по това време спя. Доста... Аз съм човек, който е активен сутрин. Тази сутрин станах в 5 часа. Сутринта довърших си презентацията, като станах. Сутринта, като стана, винаги съм изключително продуктивна. И затова ставам в 5 всяка сутрин, независимо в колко часа съм си легнала. Просто биологичният ми ритъм е такъв станал от вече няколко години. И работя. И свършвам неща от 5 до 12, които ако ги правя след 12, защото аз и след 12 работя, свършвам 4 пъти по-малко работа за същото време, ако е след обяд. А вечер не ме търси. Вечер са ми паднали батериите. Но да, имаме хубава гледка иначе. Нощ на София. Днес направих на всичкото отгоре 15 000 крачки, защото се видях с Поли. Разходихме се. И София купих хляб. Ще си нося в самолета хляб. Тук имах много хубав хляб. Купих си баничка с картофи и манатарки. И уж нямаше да харча пари, защото аз имам бус и съм фалирала. И би трябвало само за храна. За нищо друго. За храна, сметки, сабскрипшени, фирмени разходи, нищо друго. Обаче не издържах. И си купих една чанта. Сега ще ви я покажа. Ето. Купих си. Ще събира карти, батерии и телефон. Това нося в нея. И документи. Това е. Мисля, че ме чакат да слизам в залата. Не ми се слиза. Искам да остана тук. Обаче трябва да сляза. Събитието започва след половин час. Има половин час. Първия лектор е Неманя. Аз съм втора. Така че има време. Но май трябва да слизам. Добре. Помолих участници в фотопредизвикателството, които са дошли тук да слушат, да направят запис с телефона. Поне някакви кратки, такива 15-30 секунди. Се надявам да направят. Ако направят, ще ги включа във влога. Но, да. Добре. Ако имам сили, мога да се включа после да ви кажа как е минало. 3 кръга си представете. Единият е какво снимам, другия е как го снимам и третия е защо го снимам. Да за мен сърцевината защо го снимам е най-важна и най-вече това ще се опитам да ви разкажа днес.
Нещата, които съм избрала да ви покажа, са от това лято само. Много хубаво лято имах. Забелязвам, че каквото показваш, това привличаш. И явно съм започнала да показвам много такъв тип снимания, сватби и сесии. И това лято, може би 90% от нещата, които снимам, бяха точно такъв тип. Тя ме покани на рожден ден и се вижда как те се забавляват, момичетата нещо танцуват. Аз съм застанала в ъгъла, гледам ги с интерес. По едно време си поглеждам часовника и започват да ми сълзят очите. Затова помолих да намалят осветлението, защото са ми чувствителни очите и тук щях да плача. Това на сватбите върви, защото хората си мислят, че съм се разчувствала много заради тяхната сватба, ама тук щеше да е малко излагация. Всъщност точно в тези моменти, между моментите са ми най-истински. Когато хората са напълно естествени, когато са си свалили маските, това са моментите, които те не очакват, че някой ще ги снима. Това не е когато си разменят пръстените, не е когато се случва нещо супер важно. Точно тези малките моменти в тях си личи истинската същност на хората. И това са моментите, които аз гоня и които се опитвам да предам после. За мен те са важните. Как да разкажем хората и събитията? Аз се опитвам да разказвам истории с всяко снимане, което правя. Което какво означава? Да, давам им позволение да бъдат себе си, това го казах преди малко. Това, между другото, е сега, миналата седмица го снимахме, село Киселчово, бяхме в Хвърчило на workshop, това са ни моделите и беше толкова вълшебно. С тези мъгли и тази къщичка и тази есен беше приказно. Истинските моменти не се намират, те се позволяват. Те се случват, когато хората се чувстват в безопасност. Трябва една спокойна среда. Случва ми се също да ми кажат, че се чувстват много спокойни с мен хората, не ги стресирам. Това е, защото се опитвам да нямам очаквания към тях. Аз съм любопитна. Аз искам да видя те какви са, какво ще ми покажат, какво ги вълнува, какъв е техният свят, защото всеки човек е вселена. Трябва да има шумни моменти и тихи моменти. И всъщност тихите моменти за мен са най-ценните. Защото аз тук може много да ви плямпам и много да ви говоря, но половин час преди това бях в стаята на абсолютна тишина. Просто исках малко да... Тихи, шумни моменти. Тихи, шумни моменти. Винаги редувам. Ритъм и настроение. Необикновени, префарцунени неща. Аз искам да снимаме и тези хора. Това е къщата на бабата в средата. Това е част от семейството. Другата част ще видите е тук. И те първо почнаха дали да се притесняват, но ние сега какво да правим, как да застанем. И аз казвам ми, вие какво правите тук, като се съберете? И почва да се смеят. Копаме градината. Какво имате в градината? Картофи. Викам, айде да извадите малко картофи, това е супер за снимка. Чудесно. Ето ги варят картофи. За мен тия снимки са супер ценни, защото това са по-истински моменти. Заваля порой на края на церемонията и аз казах, ако искате да спрем да вали, после да ми направим малко снимки само на двамата, да изчакаме да спрем да вали, те казаха, ти имаш ли проблем да снимаш от дъжда с тази камера? Викам, нямам никакъв проблем. Давай тогава да снимаме. И беше страхотно.